имало едно време един благородник, който се оженил повторно. Жена му била толкова надменна и горделива, че никъде нямало втора като нея. Тя имала две дъщери, които много си приличали и били също толкова лоши, колкото майка си. Благородника пък имал дъщеря, която била най-прекрасното и добро момиче на света. Тази повлекана е толкова добра и красива, че направо ме дразни. Тя превъзхожда моите две мили дъщерички. Има толкова нежен глас, очите й са едни такива големи и топли. Не, няма да я бъде тази. Ще й направя живота черен в тази къща. Момиче! Момиче! Ела при мен! Идвам, госпожо! Искам до края на деня да избършиш праха, да измиеш прозорците и да изметеш стълбите. Чули? Да, госпожо. А от тук нататък всеки ден ще готвиш, ще миеш съдовете и ще подреждаш стаите на дъщеричките ми. Ясно ли е? Да, госпожо. И само да те видя още веднъж да ми лежиш. Ясно ли е? Всеки ден ще готвиш, ще миеш съдовете и ще подреждаш стаите на дъщеричките ми. Ясно ли е? Да, госпожо. Ставай, мързелано. Нищо не си свършила днес, а на всичкото отгоре си почиваш. За наказание ще спиш на тавана и то не на легло, а върху бодливия сламеник. И ще ядеш само поведнъж на ден. И само да те видя още веднъж да ми лежиш. Ясно ли? До края на деня да избършиш праха, да измиеш прозорците и да изметеш стълбите. Чули? Извинявайте, госпожо. Поканени сме на кралският бал, да! Ох, ще сложа роклята си от червено кадифе с английска дантелена гарнитура и принцът ми няма да може да усе на красотата ми. Бебеляшке, донеси ми я веднага. Ох, аз пък ще си обрека синята рокля с наметалото от златни паети и със сигурност ще бъда по-хубава от теб. Принцът ще избере мен за съпруга мен. Пепеляшке, донеси ми тази обувки. Пепеляшке, донеси ми златния кердан. Добре, идвам. Пепеляшке, сложи ми кръгли тупици. Пепеляшке, побързай. Добре, идвам, веднага, веднага. Не мога да повярвам. Ще мога да видя красивото лице на принца отблизо. О, да. До довечера сърцето ми ще се пръсне. Пепеляшке, хубаво ли ни стоят туалетите? И двете сте превъзходни. 8 часата! Време е да тръгваме! Ох, краката ми треперят от вълнение! Довиждане, милички! Довиждане! Госпожиците тръгнали и Пепеляшка дълго гледала след тях. Щом се скрили от погледа й, а мащехата й легнала да спи, от очите на бедното момиче бликнали сълзи. В този миг се появила нейната кръстница. Хей! Пепеляшке! Здравей! Какво се е случило? Защо плачеш? Иска ми се и аз да отида на бал, но си нямам нито хубава рокля, нито шапка, нито обувки. Кръстницата й докоснала Пепеляшка с пръчицата и дрехите й станали още по-красиви. Изведнъж тиквата се превърнала в прекрасна каляска. Кучаша дръпнала юздите и каляската потеглила към кралския дворец. Вече бил в разгара си. Младите благородници танцували с прекрасните дами, а всяка от тях тайничко поглеждала към принца, но той не танцувал с никой. Ах, колко е красива! Какво ли взема тази рокля? Каква ли така не направена? Не съм виждал по-хубаво момиче. Още утре искам същата прическа. Някой познава ли? Не съм виждал до сега. Не съм виждал по-хубаво момиче. Още утре искам същата прическа. Някой познава ли? Не съм виждал до сега. И ето, че до нея се приближил и самият принц. Принцът хванал за ръка Пепеляшка и затанцувал с нея. Тя танцувала с такава лекота, че предизвикала още по-голямо възхищение у присъстващите. Принцът бил толкова умаян от красотата и чара на Пепеляшка, че забравил за останалите гости.
Погледнала към часовника, който показвал 12 без четвърт. 12 без четвърт? Принце, за мен беше удоволствие да се запозная с вас, но наистина трябва да тръгвам. Утре ще бъде втората вечер на бала. Обещайте ми, че ще дойдете. Аз не знам, Моля ви се, искам пак да ви видя. Добре, обещавам. До скоро виждане, принце. До скоро виждане. Пепеляшка побягнала, принцът хукнал след нея, но не успял да я настигне. Пепеляшка побягнала, принцът хукнал след нея, но не успял да я настигне. Докато бягала, тя изпуснала едната си пантовка, която принцът грижливо прибрал. Излизайки от двореца, роклята на Пепеляшка вече се превръщала в дрипи, а плахът и мишлетата тичали след нея. И така стигнала вкъщи. В душата й плъмтяла надеждата, че може да види отблизо красивия принц. А защо не и да го докосне? При тази мисъл тя цялата потръпвала. Развълнувана от случилото се, тя си представила красивия принц, който нежно държал ръката й. Пепеляшка влязла тихо, за да не събуди мащехата. Как и се искало да остане още малко да потанцува с красивия принц? Никога през живота си не съм искала нещо толкова силно. Бих дала всичко, за да зърна лицето му. За миг поне. Никога няма да ви забравя. Много ви благодаря. Никога няма да ви забравя. Бих дала всичко, за да зърна лицето му. За миг поне. Само след няколко дни, принцът накарал тръбача да разтръби, че ще се ожени за тази, на която пантовката бъде точно по мярка. Новината стигнала и до Пепеляшка и тя била много щастлива от тази вест, защото се уверила, че принцът наистина бил влюбен в нея. Още на другия ден той изпратил един благородник, който започнал да обикаля първо по принцесите на съседните кралства, после по херцогините, по придворните дами, но кристалната пантовка била или голяма, или малка. Накрая стигнал и до дома, в който живеела Пепеляшка. Но в този миг Пепеляшка извадила от джоба си другата кристална пантовка. Когато благородникът доближил пантовката до стъпалото на Пепеляшка, кракът и сякаш сам влязал в нея, а пантовката прилепнала
като излята. И дрехите й станали още по-красиви от тези, с които била на бала. Мислех, че няма да те видя никога повече. По-красива си от всякога. Ще се омъжиш ли за мен? Да! Казала тя и навела главата си.